Още напред, още напред. Сега се спри. Лек, добре. Давай, излез направо. Засъхна просто. Искаш ли помощ да го фана? Старта е трудно. Yo, Ice, why you drinking that juice when you already have it, bro? Hey yo, Ice, why you drinking that juice when you already have it, bro? Той стана избяга, защото се стресна. Скоп. Триатлона, пентатлона. Там по изображението все едно имаше и някакво арчери, примерно, някакво шутинг, така.
Айде, Рандор, оп, за феновете. Оп, ей! И така, отиваме на матч от окръжна футболна група. По този начин. Караше с лаптопа, не? Не виж. Това моите следващия. Вместо списание направена така... План за градско развитие. Да. Кампания за изборите. Той така почва. С списанието. Да. Мичките. Слезти, бе! Може би любимото ми от наскорошните ми покупки са ето тези Nike Runner рейсери. Waffle Racer, мисля, че се казва модела. Виждате, в ужасна кондиция са, малко успях да ги поправя. Но това е релиз от 2003 година, колаборация с Junior, Watanabe и Kon. Често казано, просто силуета на обувката много ми хареса. Изглеждаше ми сякаш нещо, което бих носил това лято. За съжаление, обувките в прекалено лоша кондиция, че да бъдат носени, пробвах да ги нося веднъж, но вижте се разпадат. Но като референс за силует смятам, че са доста готини. Минаваме директно към втората придобивка. Тя е от By Far. Именно ето този handwarmer слаш чанта. Тя се носи така, общо взето, на врата и попада точно пред тялото ви, където може отстрани да си вкарвате ръцете. Не знам дали е много в моя стил, ще може и настрани. И реално тук отзад има едно малко джобче, което може да използвате да си слагате някакви работи. Всичкото е... Пробира телефона, портмоне, така че можете не нъв. Фофър, разбира се, но истинска кожа. Шарката е готина. Не знам колко е в моя стил, но смятам, че може да бъде аксесуар, който да елевейтне някой фит през зимата. А и плюс това наистина топли доста, ръцете ти направо се загряват вътре. Така че от гледна точка на удобство, мисля, че печелим доста точки с това. Сега продължаваме с още обувки. До някаква степен няма късмет с обувките този път, просто тези не ми стават, въпреки че са в малко по-добра кондиция от най-което, които ви показах преди това. Но отново бях привлечен от силуета им. Смятам, че са доста готини бутуши. Timberland с Gore-Tex покритие отгоре. Прекрасни за зимата. Смятам, може просто да мачкате напред навсякъде и нищо не може да ви спре. Кондицията им пак е доста разбита. Тези не съм ги чистил изобщо, така че смятам, че може да я подобрим определено. Едната част е велур, отделното е кожа, отпред има гума. Покрито е всичко с Gore-Tex, връзките са много яки цветове. Цялостно силуета смятам, че е доста готин. Кожата е отвътре, доста премиум усещане на цялата обувка. Отново бих казал, че е поне на 10 на години тази обувка, ако не и на повече, и успява да издържи теста на времето доста добре. Единственото е ето това откъсване тук отзад, което се е получил.
предпоследният артикъл, който е част от новите ми покупки и последният, който е за мен, всъщност, ето тази чантичка на Hysteric Glamour. Тя дойде като клъч, всъщност. Аз прибавих лентата. Да, знам, че това определено не е най-добрата лента за ситуацията, но тази имах под ръка и исках да нося чантата. Така че ми свърши работа за момента. Доста типичен за Hysteric Glamour дизайн, малко goofy, малко edgy. Това е мини Hysteric реално, затова и с аватара на малкото момиченце на Hysteric. Да, доста funny, easy чантичка. И сега последното ново нещо, което реално взех за винтаж. Него ще продаваме, така че не знам дали вече сте го видяли в магазина или предстои да го видите след този влог. Но това е това и яке. Не знам колко добре се вижда, надявам се, че е добре. На задик и Волтек. Съжаление не мога да го облека, за да ви покажа колко готино стои, понеже е малко. Може би ще се опитам да вкарам кадри как някой го носи. Някъде тук. Ще ги видите, ако съм успял. Но да, виждате, общо памучено е доста тежък памук. 100% обработено с нещо отгоре също, защото е устояло на доста носене. Вижда се, доста готино, яко е фейднало и е този къс дистресинг, който се получава на места, се е получил доста яко. Във времето води се military jacket този назади, като отвътре също така има този елек като част от него, който съм сигурен, че се откопчава, да може да се премахне, може да се носи сам по себе си, може да се носи без якето. Може да си сложите ръцете тук и якето да увисне отзад, както го носят някакви готини хора в Инстаграм, примерно. Да, това нямаше никакъв смисъл, но да, виждали сте всички снимки в Pinterest, не се съмнявам. Предполагам, това ще е рубрика, която може би ще има всеки път. Но, кой знае. Сега започваме. Ало. Добре, чувам се. Шкафам так му капреш. Кой там? По-лек натиск. With love. Какво се причинява такова нещо? Микскари върват там. Това какво е, Носе? Това е комбо. Слонина! Моля някакво равномерно. Ето това е малко нищожно въртле. Тук където ходиш. То по-скоро тръгни от тук, брат. По-скоро 4 пъти. Както ги бъде спец. Тя ще се взема. Да, налазваме ли? Аз ще се налазим. Пеню трябва да се играе. То е стабилно. Munchies. Аз съм Това е малко по-спечено. Здравейте, хора!
Здравейте хора, как сте? Добре дошли в канала на Always Well. Това ще бъде нашето местенце в YouTube, където ще шерваме всякакъв контент, който да съпортва, допринася по някакъв начин за изграждането на целия имидж на тази наша идея, наречена Always Well. Щом сте попаднали тук, предполагам сте поне до някаква степен запознати с Always Well. Не искам да го ограничавам в едно нещо. За момента Always Well е идея, която искаме да разраснем в много насоки. Списанието ни излиза всеки момент или е излезнало вече, когато гледате това. paperpages.bg. Отивайте, купувайте .bg или .com. Paperpages, ще го намерите, ексклюзивно сме там. Отивайте, вземете си броя, няма да съжалявате. YouTube ще е място, където ще шерваме отделен контент, малко на принципа на влогчета. Също така в този канал ще има и доста допълнителен контент от самия Headquarters, където се намираме в момента. Просто различни неща, с които се занимаваме тук. Не на последно място, дори може би на първо място, в този канал също така ще има доста бонус контент към списанието. Ще има няколко различни видове шоута, които ще правим тук заедно с нашите приятели. Така че ще бъде доста забавно, ще бъде доста... Забавно ще бъде. Мога да научите нещо, евентуално. Що да не? От всичко мога да се научи нещо. Но да, stay tuned за тях. Надяваме съвсем скоро да почнем да ги качваме също така. И така, няма да ви губя повече времето. Да научите повече за Always Well, идете в линка някъде долу, инстаграма ни, поръчайте списанието си през Paperpages, линка също е тук. Работим вече върху втория брой. Ако имате някаква идея, която искате да споделите с нас, нашите съобщения винаги са отворени. Обичаме да работим заедно с други хора, така че заповядайте.